На прага на новата учебна година все повече училища изпитват затруднения в намирането на учителите по български език, математика, информатика, алармират директори. Какъв е недостига и защо има глад за учители, при условие, че стартовата заплата за преподавател е 1500 лева, ще разберем сега от Деян Стематов, председател на Съюза на работодателите в системата на народната просвета и директор на 119-то училище в София. Добро утро, господин Стематов. Добро утро. Защо има такава сериозна липса, такъв сериозен дефицит на учители по български, математика и информатика? Да започнем първо с информатиката, там като че ли е най-сериозно? Там е най-сериозно и най-трудно да се намери по една съвсем проста причина. Стартовата заплата в IT сектора е, може би, 2-3 пъти по-висока, отколкото учителската в момента. Това е много хубаво, че има сектори, които могат да си позволят такъв висок старт. Но със сигурност се отразява върху образователната система. И учителите по информатика, без съмнение, в момента са най-най-най-търсените. Бих казал, че е невероятен късмет да се попадне на един кандидат, а почти се равнява на шестица от тотото да намерим много добър кандидат, за което всеки един директор се стреми. Според мен, IT-сектора е в една потребност да ни подкрепи в тази ситуация с свои специалисти, които са от една страна може би по-гъвкави, по-мотивирани в своята ефективна работа и да отделят съвсем малко от своето време, за да преподават на ученици в средните училища. Този апел е много необходим по простата причина, че съвсем скоро при тях ще има недостиг на добри специалисти, тъй като след като няма кой да подготвя в момента учениците, които трябва да учат информатика, съвсем естествено е, че след 2-3 години при тях ще дойде същия този проблем. Това виждате като вариант за мотивация или по-скоро за начин, по който да се провокират или да се накарат хората, които работят в IT-сектора, да влязат и в учителските професии? За мен това е най-лесният, най-бързият, но и най-гъвкавият подход, защото една подкрепа от най-силно развитие в момента и интересен сектор за всеки завършващ ученик, IT-сектора, като подкрепа на средното образование е една много добра възможност. Съвсем по друг начин стоят обаче нещата по български и математика. В големите градове, в София, например, се въртят около 20 кандидата за всички позиции в около 200 училища. Може да си представите, че това не е толкова голяма бройка от чакащи кандидати. По математика са не повече от 4-5 кандидатите за всички свободни позиции. Там защо се получава този проблем? Там по простата причина, че най-вероятно през последните години много колеги са излезли в пенсия, поне това е моето логично обяснение, от една страна, а от друга, вероятно на много места и колегите директори са предпочели да дадат малко повече часове по български език и математика като допълнителни и това е довело до един недостиг. За съжаление обаче този недостиг, ако не се направи нещо на държавно ниво, не се разработи една национална програма, която да подкрепи студентите, които биха желали да учат български език и математика, този казус ще стане много сериозен, като бих казал национален проблем. Защото той в момента е много сериозен. Така е. Представяме си какво ще се случи след няколко години. И то ще има ли 2-3. Кой да обучава децата ни по български език и по математика? Бих казал, че не. Като с подобна ситуация бяхме преди около 5-6 години почти всички предмети. До голяма степен бяха създадени национални програми за подкрепа на учителската професия изобщо при преподаването по природни дисциплини, начални учители. И в момента дефицита по тези дисциплини е, така, бих казал, леко наваксан. А до голяма степен и стартовата заплата си даде своето добро отражение за търсенето на кандидати по физическо, по български, по начални учители, по природни дисциплини. Там има кандидати в момента, но дефицита по български математика би трябвало да се реализира с подкрепата на държавата. Ако обаче, като си говорихме за учителите по информатика, където там има най-сериозно търсене, ако не се намерят достатъчно учители, може ли да се стигне до там, че да отпадат часовете по информатика в училище? На този етап гъвкавостта би могла да позволи това да не се случи. Както, например,
ако се намери добра подкрепа от IT сектора или от различни специалисти, които не са правоспособни учители, но за малко биха могли да преподават, този проблем би могъл да се разреши. Може би тук трябва да има и известна гъвкавост по отношение на нормативната база за назначаване на учители по дефицитни специалности, за да няма проблем по отношение на тяхното назначаване. Разбира се, вероятно ще се подходи и към леко повишаване на заплатите на най-дефицитните учителски професии, за да може да бъде намерен кандидат. Това да бъде един вид стимул, за да може те да влязат в учителската професия. Липсата обаче на учителите, именно по български език, по математика, информатика, това ли е причината да сте против предложението за допълнителни часове по тези предмети? Това е една от причините. Това е една от причините, защото, доколкото усещам, Министерството на образованието ще приеме тази своя наредба и това ще доведе до още по-голям проблем и то съвсем до броени дни. Например, при приемането на тази наредба аз трябва в училището, което ръководя, да назнача още от някъде един учител по български език и още от някъде един учител по математика. При цялата липса на учители в момента в системата. И други са аргументите. Един от тях е, че учениците в 5, 6 и 7 клас с още един час допълнително на ден, те ще се прибират в още по-тъмната част на деня, което никак не е добре за самите тях. Тяхната натовареност ще стане още по-голяма, ще има и дефицит на време за кръжочна дейност, за занимания по интереси, което отново не е добре за тях. Здравното министерство, което промени наредбата си за намаляване на продължителността на учебния час, направи според мен нещо добро, но не трябва да изисква увеличаване на броя на часовете, тъй като това не е негова работа. По-скоро приемате само като положително продължителността на часовете, да, която ще бъде от 40 минути. От 40 минути, като по този начин равнопоставеността на всички училища в страната ще бъде поставена на еднаква стартова позиция и всички ученици ще учат по такава продължителност. Господин Саматов, направили сме на началото на учебната година. Имаше заявки за промяна в учебните програми, в учебното съдържание. Ще се случат ли такива промени? Не. Ще си продължим по стария начин и едни такива дребни, бих казал, опити за промени, като броя на часовете, като продължителността на учебното време. Това всъщност са единствената реформа, която беше направена през последните 12 месеца, която по никакъв начин няма да се отрази върху най-ценното и важно, то е по-доброто учене в училищната среда. Кога виждате възможно промяната на учебните програми и на учебното съдържание, за което вие сериозно настоявате? Това зависи много от управляващите в политиката на средното образование и от тяхната смелост да вземат това решение по отношение на учебното съдържание. То наистина трябва да се промени. Какво основно трябва да се промени в учебното съдържание? Според мен трябва да се усъвремени, да се олекоти и да се съобрази с възрастта на учениците за съответния клас. Има материал, който трябва да се коригира от клас в клас, но най-важното да се остави време за затвърждаване, преговор и повече за решаване на различни казуси по всички предмети. Господин Саматов, наскоро разговарях с вашия колега господин Александров за едно негово предложение, което той направи. Директорите на училищата да се избират от учителите и от родителите също така. С 50 точки от родителите и 50 точки от учителите. Как гледате на тази идея? Една много разумна идея, като у нас подкрепата от страната на родителите и на учителите се приема като най-прозрачният формат за избор на ръководител. Разбира се, то трябва да бъде добре обмислено и облечено със съдържателна част, за да могат всички да бъдат спокойни, че избора ще бъде най-правилен. Ясно е, че трябва да има промяна в начина, по който се избират ръководителите на образователни институции. Ясно е, че наредбата, която забуксува и не даде възможност за избор на директори, не трябва да бъде в този вид. От тук нататък е необходима смелост на ръководителите на образованието, за да предприемат необходимите стъпки. Ще могат ли обаче учителите и родителите да преценяват реално качествата, компетенциите, възможностите на кандидат-директорите?
Това, ако те избират, би елиминирало елемента, че този човек, който е назначен, е нашия човек. Без значение какво се има предвид смятате, под това. Смятате, че тук няма да има субективен фактор? При... Когато бива избиран от по-голяма група хора, субективният фактор, естествено, че той е намален. Имате ли някакви притеснения по отношение на началото на учебната година, по отношение на това как ще си плащате сметките, защото и зимата идва? Хубавото на досегашният парламент е, че подкрепи предложенията за промяна на бюджета на образованието и почти във всяко училище и вече са факт повече средства за издръжка, което до голяма степен създава по-малко притеснение. От 1 септември ще са променени заплатите на учителите и на непедагогическия персонал и ще останат немалка сума за издръжка. Най-вероятно не е ясно колко трябва да бъде изцяло тази издръжка покрай скока на цените на газа и на горивата, но не е толкова страшно, колкото беше в началото на годината. Сега виждаме затихване обаче на COVID-вълната. За това имате ли притеснения по отношение на учебната година? По отношение на COVID-вълната не е по простата причина, че има и тестове, които са на склад, има и подготовка, ако е необходимо да применим в онлайн формат, дано да не се налага, но по-големите притеснения са свързани с доставката на газ, тъй като немалко училища в страната са на газ отопление, както и по отношение на цената на другите енергоносители. Само в такива случаи, когато не може да се платят сметките на отделни образователни институции, може би ще се наложи да има гъвкавост по отношение на учебния режим. Добре, благодаря ви много за този разговор. Деян Стаматов, директор на 119-то училище в София.